И здравейте хора, една вечер в Несебър. Така, сега тъкмо си изкъпах косата и си обляках аутфита, който е ето този черен потник от Пепко и тези бели къси панталонки, които са от Мама. Най-хубавия шоп, Мама Шоп. Така, сега се оправих и ще тръгваме за вечеря. Като вчера бяхме в Стария град, трябваше да снимам оттам, не от тук, където ще бъдем сега. Който не знам дали го казах вече, в Несебър съм. Така ще правя Get Ready With Me. Nivea Soap с SPF 15. Серум на Essence с NAR. Гел за вежди. И четката към него. И разбира се, слагам очилата. И ето този гланц. Парфюма на Ариана Гранде. Тук ще получихме карта на целия комплекс, в който сме. Ние сме ето тук. Ето го и морето. Ето вече абсолютно цялостния аутфит. Гледайте. Сега се чуя дали да стоя с вързана или с пусната коса. Знаете ли какво? Сега ще стоя с пусната, пък после може би ще я върша. Хора, вчера ходихме до един лунапарк и там имаше такова игри за стреляне, Аз целих кофички. Не питайте. И взех, че съборих всички. Наградата ми е плюшена панда. Пак е нещо, не е някакъв пластмасов буклук, така че и се отива в момента с аутфита ми. И хора, докато бяхме на морето, вижте какви рапанчета намерих в пясъка. Много са сладки. Окей, излязох и сега трябва да извикам асансьора. Какво стана? Да ми един пояс. Май пристигна. И тук е. И затвори се. Окей, тук сме с мама. И сега сме в асансьора и чакаме да стигнем до долу. Излязохме навън. Така, ето докъде ни отведе вятъра. Вижте този хотел колко е готин. Те са два. Поръчах си шопска салата. Поръчала и една пица маргарита. Вече е сядоха. Сега чуем да взема една скръшина. Мисия скръшина. Здрасти, една скръжина с ягода и манго. Ягода и манго. Просто муцка е. Така сега се навечеряхме и слязахме на плажа. Вечер да се разходим и се събухме. Вижте колко е готино, просто колко е красиво. И това беше всичко. Сега се върнахме, прибрахме се и май ще стоим на терасата. Нещо такова. Сега е 10 и горе-долу до към 11:30, 12 ще стоим и лягаме. Това беше всичко.